Тук една колежка спира с тази хубава сканика. Are you loading? Huh? Are you loading? Yeah, waiting, loading. But Нещо не може да се разбереме. Много тросната. Урсалинда. Waiting, loading. С тази голяма скания. И с прицепа ремарке отзади. Днеска сме сряда. Тук намирам се на 70 км до Гьотеборг. Товаря. 3 дни само е такова дъждовно време. Гадно. Пък вчера на Гьотеборг такъв контрол ми направиха. Искаха да ме губят, че не съм въртял на тахографа, като трябва да мърдам на чукчета, когато товаря на паузите, когато товаря и разтоварвам по рампите. Трябва да съм на чукчета. Вика 450 евро глоба. Викам, по-хубаво, той на руски говореше. Викам, по-хубаво дай пистолета да се застрелям. Човек каза, айде, вика, този път няма да губя, другия път. След това пак другите ме почнаха. Тресачки, ама камиона излезна точен. Нямаше проблеми на тресачката. Само ми написаха в протокол, имаше габаритчета деца изгорели. И свирката ми се развали, нямам свирка. Каката се качи в камиона. И това беше. Даже не ми удари печат на шайбата, вика, защото не съм те губил, вика, не мога да ти ударя печат на шайбата. Тук жените какви големи камиони карат. Той не, тя си е момиченце, млада. Вчера така ми на деня. Повечето в контрол. На 1 час ме затриха. И дадаха отсрочка до 1 месец да се оправят габарчетата на влекача, дето са изгоряли крушките. Те самите фасунки са заминали. Трябва да се сменят. Много е досана тази кака. Тук днеска на 2-3 пъти на тахографа въртя тия чукчета по 15-20 минути да се види, че уж съм товарил. До сега никой не се е заяждал за тях. Това как се случи, чукчета. Вика, за скорост са окей, перфектен си с 80 караш, пауза имаш, вика, само тия чукчета не въртиш. И тя вътре влиза босчика по чорапки. Паркира от първия път, като по учебник.
Чакам да дойде моя ред да ме натоварят. Да, да е по-скоро.